Как се чувства една рок прима като Милена Славова, която идва за концерт в град като Шумен, който пък няколко години, за съжаление, нямаше рок клуб, а сега вече има такъв? Ами първо да кажа, че много се радвам, че ще дойдем с групата, че ще свириме пред шуменските фенове и съм сигурна, че ще стане един страхотен купон. Ще си изкараме много весело, 100%. Шумен помни твоите гостувания, имало е такива на открито, имало е на различни места, пред Разперко, пред Народното читалище, Добри Войников. Спомняш ли си някой от тях, имаш ли емоционална памет, пък как реагират хората на срещата с Милена Славова? Ами, имам спомени, че винаги е ставал купон и така са основно готини впечатления. Имам приятели от Шумен, с които се виждаме редовно, дори в чужбина с някои от тях и въобще знам, че шуменци са по целия свят. Но като стане купон в Шумен, са там винаги. Много от хората на 50, на 40 и 30 години съм сигурен, че много добре помнят твои текстове и песни от края на 80-те години и 90-те. Защо тогава пънкът беше толкова привлекателен за всички хора? Аз не мога да кажа защо е бил толкова. Просто мога да кажа с сигурност, че наистина песните, които съм ги пяла, се харесвали. Може би съм ги докоснала така някакси отвътре. А в същото време, нали, с чувствителни те, пък с другите купанджийските песни също съм отворила някаква такава чакра в тях. Въобще имаме някакви такива общи вибрации. След 89-та година продължи да има интересни български рок банди, но интересът като че ли се насочи другаде. Защо се получи това у нас? Някак си в крайна сметка малко навлезе и друг тип социално ниво между хората и в един момент така имаше някакви сблъсъци на културни ценности, но това си е, пак казвам, може би до средата, до вътрешната нужда на хората, кой какво търси. Много хора заминаха и в чужбина да си търсят късмета, през това време избояха други стилове и такива битовизми, опаковани от някакви музикални акорди и в крайна сметка малко свободата се превърна в свободия за някои стилове музика, но то, хората отсяват в крайна сметка. Това, което им харесва, им харесва. Сега също избояха и стилове, които са създадени тотално изкуствено. Хората това го усещат, защото в една песен, ако няма душа и сърце вътре, колкото и скъпи инструменти да слагаш и да записваш в най-скъпите студия, то като няма душа, тая песен няма. И в крайна сметка съм забелязвал това, че имам и фенове, които слушат и други стилове музика, но харесват и моите. То няма явно правила за това нещо, след като докоснеш хората по някакъв начин и ти харесват. В Шумен ще те чуем с бенд. Кои са музикантите в него и от колко години сте заедно? От много време сме заедно. Ние сме две китари. Едната е Явор, основна китара. Аз съм акустична китара. Барабани е Додо и на баса е Станчо. Ние сме четири човека групата. Кога да чакаме и нова песен, клип или албум от Милена Славова? Задава ли се на хоризонта? О, да. Снощи бях на запис на най-новото ни парче Бум, се казва. И работим по въпроса. Трябва до края на януари да бъде завършено. Вече са записани барабаните, бас и китарата. Снощи се записа пеенето и имаме сега малко оформяне на саунда и нещата до края на януари ще излезат.